Днес ще си говорим за този крем Moonrise на Aquasource, който е ценен помощник при хормонален дисбаланс, особено при жени с проблеми като нередовен цикъл, симптоми на предменструални синдроми, менопаузални оплаквания, хормонално акне, кисти, фиброаденоми, повишен естроген и още много други. Как помага? Балансира нивата на естроген и прогестерон. Много жени страдат от естрогенова доминантност. Твърде много естроген спрямо нисък прогестерон. Кремът е естествена прогестеронова терапия. Внася меко и естествено ниво на прогестерон, като подкрепя естествения хормонален баланс. Облегчава симптоми като предменструални синдроми, раздразнителност, подуване, болки в гърдите, менструални болки и нередовен цикъл, горещи вълни или нощно изпотяване при менопауза, кисти в гърдите или яйчниците, често свързани отново с нисък прогестерон, безсъние и тревожност, свързани с хормоналния дисбаланс. Този крем е подходящ още при появата на първия цикъл при момичетата. И нека добавя нещо много важно, което изобщо не е за подценяване. Препоръчително е да се използва под наблюдение на специалист или консултант по клетъчно хранене, особено при наличието на диагнози като ендометриоза, миома, поликистоза и други такива сложни ситуации. Много често ви се казва, не е нужно да си избирате продукти, защото това е наша работа. Нужно е да си изберете доверен консултант. Според индивидуалните ви нужди е необходимо да се изготвя индивидуална комбинация, също така и дозировки. Затова, ако имате нужда от такава информация, страдате от нещо подобно и искате да си подарите по-спокоен цикъл, тук съм, на разположение съм, пишете ми, обаждайте ми се, да изготвим най-доброто според вашите нужди. Останете здрави и бъдете информирани, мили приятели. Хубав ден!